Търсите автомобил, който обединява качество, сигурност и достъпна цена? G&G Auto превръщаме покупката на автомобил в ясен, лесен и напълно прозрачен процес. Ние сме квалифициран дистрибутор, специализиран във вноса на нови употребявани автомобили от официални представителства и доверени партньори в Европа. С нас получавате индивидуален подход, пълно съдействие и гарантирано качество. Всички наши автомобили са в гаранция. При изтекла фабрична такава предоставяме до 1 година или 20 000 км. Всички коли са технически проверени, предлагат се в оригиналния си вид, като освен това предоставяме реални снимки и ВИН номера. Доставяме до всяка точка на България, като срокът е до 14 работни дни. Нашите експерти поемат цялата организация, която включва транспорт и регистрация в КАТ, изваждане на транзитни номера, проверка в избран от вас сервис, застраховка гражданска отговорност и автокаско. И всичко това само срещу 10% авансово плащане. Елате, изберете своя мечтан автомобил на улица Бойчо Бойчев, 9. Toma, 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 toma.